Значи, днес е 13 март. Днес трябва да се проведе събрание, общо събрание на членовете на църквата Свети Иван Рилски чудотворец, град Чикаго. До този момент вратите са заключени, неизвестно защо. Надявам се да се прояви някакъв разум и нещата да тръгнат нормално. Защото това вече не е църква, ами това е първа част на църква. Това да не е партийно събрание. Ами nu ще отпадам да тече. Ако го стелего такова, или ти азматирам нещо, тогава сега аз правих такова. Защо чакате? Правих? Кой бе? Дядо Владика за след. Краси, не се правите лошо сега. Защо не можеш да можеш? Помести се, Краси. Помести се, за да не заслужиш това. Не ме пускай! Не ме пускай! Не ме пускай! На жена ми. Какво посягам, те ме бутат вратата? Аз не те пускам! Ти се тук. Можеш да кажеш, Нека мене ме пусне. Удобно може да става. Ако обичате, поместете се Защо да си влезем. дошъл, бе? Това си е моя работа. Той е свършен. Наско. Бабо, не Даже е проблема. Свали камера. Лично моя работа. Може да влезеш. Трябва да и... Който ще влезеш. Влез, има влез. Тук някакви... Защо не пускате? Пускаме който член пуска. Еми кой има? Аз съм член. Аз съм си платил членски внос, аз съм Всички сме тук членове. Ама но аз без тях няма да влиза. Той защо не може да влезе? Ами не знам, те доводиха до Защо не знаете? Защо не знаете? Апликейшените са скъсани Аз от нищо не мога да ви архивата. кажа. Защо се заблудите, като не знаете? Един апликейшн може да е скъсан. Много Добре, Окей, момент, вратата звъни, чакам. Нека да влезат в поста там, ако трябва да излезат. Слушай, не си слага камерата, ръката на камерата. Не може ли да бодигард покажете, имате. което вие правите? Айде, пускайте всички да вътре. Какво тук? Слагате тук. Бе, срам тук. Всички сме членове, всички Утре ще ги види всички в Чикаго на какво правят. Кой го? Това не е партиен конгрес, да си мереш. Партиен конгрес. По устав всеки има право да присъства на това събрание. Прочети го. Всеки има право да присъства на събранието. О, ето, момент. Ще ти писа поканата. Питай дядо Владика, ако не вярваш. Влизайте, моля ви се. Къде е нашата покана, отец? Ти ми отговори къде е твой. О, да, попитай отец Божидар. Моля ви се, тая Попитайте врата, го къде е. не дейте, създава саботаж. Моля, Има саботаж устав, има девици. Но ще може да си министър да си Но влезеш. отец, аз няма да вляза. Добре. Те са Нека членове. да дойде Те са дядо членове. Къде е да говорим? Всички да не Да, пускай. може ли да говорим с него? Пускай не всички да отец, окей? Може ли да говорим с Наско, отец Аз те знам много добре. Наско. Аз съм учен много добре, аз ти казвам, пускай не Снимай всички да вътре. палеца. Иначе бъдеш и голям трол, аз ти казвам. Аз Ти имам. шеф ти и ти. Да, Добре. аз ти казвам. Правете сами проблеми. Тук слагаш падегарди, слагаш на вратата, не те срам. Наско, благодаря ти. Оя, Ние също ви благодарим. Толкова е Ние също ви срамно. благодарим. Нищо срамно няма. Има устав, има ред. Има устав. Това не е партиен конгрес. Ало, така беше едно време по точно време в НДК. Ало, Между Краси и Илия. това беше по времето на Тодор Живков. Никъде не пише за Ти Илия. беше негов агент. Ти беше негов агент. Мой нещо повече. Нещо повече. Да видим какво ще за апликейшн. Не искам да видя устава. Имате господин Да, Иванов. точно, защото го имаме, не пише вътре. Вътре не пише нищо. Ви искам да За правите молби, обществен за скандал. молби, въобще. Искаме да видим Моля ти истина си в имаш тази църква. апликейшн, ако желаеш да влезеш, влезеш. Ако не желаеш да влезеш, това си твоя работа. Къде е събрание на етническата общност за българи тук в Чикаго? Нямаш апликейшн. Във вторник говори с отец Божидар и Нито казва, той, че ще нито ви ти
вие, нито устава той. няма нищо за апликейшн. Ти обещаваш добре. Добре, а ето ли Вашето съобщение пише отдолу кои са редовните членове. отчетените, не за апликейшн. Молба и редовно отчетените. Няма молба и Стига редовно. този цилиндри. Аз това ще го дам на Стефан. Но сега ще го дам на Стефан. Да говорим с дядо Владика, имаме право. И с фалшификатите. В вестника пише, че можем да говорим с дядо Владика. Ние също. И с фалшификатите ще целият само кучката е дела. Цялата фамилия са тук. Първа част на църква. Без случайно вече хората говорят за първа част на църква. Ние искаме да се видим с Владиката и тогава. Георгия, извикай Владиката да дойде. Дето го разкарва Владиката. Защо да не го разкарваме от да викаш? Как така няма да бъде? Да говори с него. Нека да дойде. Диди Кулова и Борис Кулов, заповядайте. Илиев, моля да си говорим сега да Владика и ще държим на Борис Кулов, заповядайте и Диди Кулова. Не, вие имате право. Ние искаме право. Защо? Само ти ли имаш право? Само ти ли имаш право вече? Латинке, във вашето съобщение пише молба. Не ми говорете за вашето съобщение. Дай ни устава. Вашето и нашето. Даже към апликейшена и кръщелно свидетелство. Няма такова нещо. Искаме Владиката. Имаме право да се видим с него. Не настройвай така. Искаме Владиката. Вестниката сте публикували статия, че Владиката е достъпен за всеки. Искаме да говорим с него. Защо не дойдохте вчера? Защото работя отец. Днес е събранието. Защото работя. За разлика от някои хора. Работя. Не, ние работим повече от тебе, приятелю. Да. Работим повече от тебе. Най-малко ти имаш право. Точно най-малко аз. Добре. Искаме Владиката да дойде. Искаме Владиката да дойде. Борис, извика Владиката. Ти не можеш да нареждаш на Владиката. Не, не Владиката, аз не мога да Можеш да нареждам. нареждаш. Аз не мога да нареждам. Как да нямам съвест? Моите дела са открити, госпожа Латинке. Знаем много други неща. Добре, ще видим. Ще видим. Да. Вашите фалшификати, които ги получихте оттам, ще имат големи последствия. Големи последствия. Това са редовни членове. Ние сме също редовни Не, вие не сте. Ние сме. Това да не е партиен конгрес, бе, Силве. Его дядо Владика. Его дядо Владика. Кажи му на той мъжче. Вие ги държете с краси. Пускат си само подбрани хора. Но, чакайте. На вас никой не ви разреши. Добър вечер, дядо Никой Владика. не ви разреши. Вижте как ви изхвърлят. Добър вечер. Добър вечер. Какво прави този? Този човек тук на вратата. Прибери камерата. Не, няма да я прибереш. Вартоломейския патриарх ще разбере. Знаете. Много хора ще разберат. Вселенския патриарх, той ще го научи. Патриарх ще разбере. Не ме пипай. Ти не пускай също. Ти не пускай също. Няма да влезе. Кой ти казва, че няма да не съм ти от къщата, няма да влезе? Кой те разправил? Те почти се чувстват тек на къщата, какво мислиш? Затова е всичко, бе, Коля, не разбрали? Дядо Владика, това е срамно. Не пуска членове да влязат. От много години членове. Ти имаш тебелишки покана. Никой не ти е спрял. Не сте ми дали поканата, но аз искам хората, които са по-работни от мене да влязат също. Кой колко работи ще види? В устава пише, че всички имат право да присъстват. Всички християни. Всички православни християни. Илия! Илия! Миналата година е бил. Айде, бе! Айде, бе! Кой ти ги разправя тия работа? Как ще не е пустил? Ако имаш фалшификат, Избран член на общо събрание. ако имаше апликейшн, ще влезеш, ще разбираш. Защо не се казва, че няма покреща? Кой ги е скрил апликейшените? Кога казвате? Отец Валентин, кога казахте? Къде изнесахте списък за апликейшни? Моля ви! Къде ги скрихте по апликейшените? Мога да има малко вашето внимание. Да. Насрочено е
членско събрание. На това членско събрание целта е да се даде доклад от енорийска свещеник или свещеници, от касиера на църквата, от председателя, секретаря и т.н. Да се разискат някои неща. Право на участие на членско събрание имат само тези, които са редовни члени. Това ще рече, които са подали молби, за да бъдат членове на тази църква, които са изпълнили своите задължения и не са направили някакво нарушение, за да бъдат члени. Тихо. Моля, аз ще направя едно изключение, за да дойдете вие. Всички ще влезете. Обаче, моята съвест няма да позволи да разреша на тези, които не са редовни членове, които не са си изплатили своите задължения, не са изпълнили своите задължения, съгласно каноните на Българската православна църква, епархия в Американските щати и Канада, значи те нямат има право да вземат участие в гласуване. Но вие сега влезте. Благодарим, Дедо. Благодарим.